Хора, честно ти кажа, нямат много психика за този спорт. Много са малко хората с твърда психика, които могат да се бият наистина. Най-важното е по принцип да си вярваш и, както казах, много хора съм виждал и бягат, и лапите правят по 20 рунда и всичко, и накрая като дойде време да излизат на ринга, нещо им става. Много хора, доста хора, дори сега го забелязвам на високо ниво в Холандия, по чужбина, нали. Доста хора тренират боен спорт, независимо ММА, защото съм играл и с доста UFC бойци, също спаринги, кикбоксери, какви не. Доста хора на високо ниво тренират боен спорт и не обичат, как да кажа, да поемат удари, да ги нараняват, дори ги е страх. Аз това не си го обяснявам. Ти тренираш в боен спорт, ти получаваш удари, няма как да не те наранят. Трябва да имаш така психика малко. Много хора, като ги ударят два пъти, всичко приключва.